Здравейте, казвам се Нино, идвам от морето и нося слънчево настроение със себе си и днес ще участвам в 10 бързи за шейка. Вече втора година работя в бара в София. Започнах като барман в Бургас през далечната 2004 година под зоркото око на няколко от светилата в града тогава. Различна школа за различни времена и нрави, но крайно не е актуална днес. Бар културата в България определено се развива и то с доста бързи темпове, особено през последната година-две. Лесният достъп до информация кара голяма част от барманите да бъдат доста по-оригинални, да търсят комбинация на различни съставки, повече свежи продукти и по-иновативни такива. И това неимоверно ги кара да развиват своите качества и умения. Също така лесният достъп до информация е изключително полезен и за клиентите, които са много по-ориентирани в днешно време, търсят и те различни изживявания чрез един коктейл, да кажем, и знаят къде да ги намерят. Не всеки, който държи нож, е готвач и по същия начин не всеки, който може да сипе 50 мл водка в една чаша, може да нарича себе си барман. За да си барман, трябват много комплексни умения, качества и познания. На начинаещите в професията ще кажа, че ако почувстват, че тази професия ги прави щастливи, да се отдадат изцяло, като за тази цел те трябва да четат много, да развиват своите умения и качества и познания в света на барманството. И също така ще ги посъветвам, като минат от другата страна на бара и придобият нужните умения, да не губят себе си и да не започнат да се чувстват като актьори в театър, а да бъдат естествени. Също така ще ги посъветвам, ако пък преценят, че тази професия не е за тях, колко се може по-бързо да сменят прозвището си и да намерят нещо, което е за тях. Любимият ми работен алкохол е ромът, поради богатата му история и уникалното му разнообразие, вкуса, който той предава на коктейлите, особено в летните дни. Днес за шейка реших да направя своя авторски коктейл Мурсала Смеш, който е една доста добра и интересна комбинация от свежи планински билки, плодове и алкохол, разбира се. За целта ще добавим и малко ликьор от праскова към вече рома, лайма и розмарина в чашата. Също така малко количество от мурсалски чай. Разбъркваме добре. Добавяме трошен лед и гарнираме с стръкче розмарин и прясна ягодка. На зрителите на шейкър искам да пожелая едно слънчево лято, изпълнено с страхотни емоции и невероятни коктейли. Аз бях Нино, идвам отдалеко и си тръгвам. Чао!